Форумът Родители и учители заедно за детето продължава. А сега е време да представим програмата Цялостна политика за взаимодействие с родители в училище и детска градина. Тя е разработена, не е изненада за никого, от Асоциация Родители. Затова бързам да отстъпя жълтия квадрат на изпълнителния директор на Асоциация Родители Яна Алексиева и на координатора програма Образование в Асоциацията Зорница Трифонова. Благодарим. Мерси, Жоро. Здравейте. Аз нямах удоволствието в началото да ви поздравя. Много се радвам, че всички вие сте тук. Изключително много се вълнувам, защото с огромно желание и нетърпение подготвяхме тази конференция. Радваме се на този голям интерес. Усещаме и това, че малко ни е тясно. Опитахме се да направим всичко възможно, за да е комфортно за всички вас. Надявам се да е полезно и от тук нататък все по-често да се виждаме и все по-често да си говорим за тази тема. И явно е важна, гореща и ще има и развитие напред. Добре. Сега може би добре, ето, да. Преди кафе паузата Давид разказа за цялото изследване с всички аспекти на образованието. Ние, за да преминем към темата конкретно взаимодействие родители, учители, сме извели няколко от основните вярвания, които имат родителите, които излизат в това изследване. 70% от родителите казват, че са учителите на техните деца ги определят като добри учители. Което е добрата новина, защото ни се случва, когато се срещаме с екипи на училища и на детски градини, първото нещо, което да чуем е, родителите нямат ни доверие, не ни уважават, не се вълнуват от нас като учители, но ето, че родителите всъщност имат една друга гледна точка. За родителите е важно и виждат възможност да си партнират с училището и с детската градина. Малко по-нататък в нашето представене с Яна ще стане въпрос как може да стане това по един доста удовлетворяващ начин и за двете страни. Родителите виждат в училището авторитет, което ще ви помоля да го запомните, защото след това ще стане ясно защо е толкова важно училището и детската градина да бъдат авторитет и как те са водещите в процеса на комуникация родител-учител, семейство-училище-детска градина. Родителите биха искали индивидуални обратни срещи, индивидуални срещи с своите учители, за да споделят какви са им впечатленията за децата им. И родителите биха искали, биха проявили интерес към това да бъдат част от тематични родителски срещи. Родителите са готови да бъдат част от училищна общност, от общност на детска градина. Нека да видим как може да става това. Добре, благодаря. Сега ще се включа малко и аз. Всъщност нещо, което го няма тук в тези малки зелени точици, но за нас е важно, че излиза и нуждата на родителите да се изясни малко по-ясно, не малко, доста по-ясно каква е ролята на обществените съвети, училищните настоятелства, като всъщност едни наистина добри и възможни инструменти в това училището да си взаимодейства с родителите. Така че това е апел от страна на всички тези родители, които са участвали в изследването, също и наш, защото често, когато работим с училищата, това е тема, която обсъждаме. Иска ни се в тези следващи 15-20 минути по-скоро да ви потопим отвъд изследването и пожеланията, които си казахме от началото на деня. Наистина да ви разкажем какво правим ние и не с цел да ви разкажем, вижте какви едни неща правим важни, а по-скоро за да чуем и вашето мнение, дали ви се струват удачни, дали ви се струва добре. Част от вас сме партнирали през годините, но и за да ви споделим, че когато отидем в едно училище и то ни се довери, всъщност виждаме тези данни и това, че родителите имат доверие,
Училището също по различен начин общува с родителите си. Когато говорим за конкретното училище в конкретния град, на конкретната улица, много често, всъщност, когато правим големите обобщения, че родителите нямат доверие, учителите нямат доверие или пък всички си имаме доверие, това са наистина много големи фрази и често ние не виждаме това в работата си на терен. Ние виждаме съвсем други отношения. Да, трудности има, да, тежки казуси има и случаи има, но когато зададем, сега няма да чакаме отговор от вас, но винаги почти започваме срещите си с училищните екипи с питането каква част от вашите родители всъщност биха ви се доверили и са с вас. И до сега, с изключение всъщност на едно училище, което се сещам, не в София, което беше критично, сме нямали отговор през годините, с малък процент. Винаги всъщност, когато конкретните учители се замислят за своите си родители, класния за тези родители пред него или пък детска градина, извинявайте, че понякога изпускам да спомена и детската градина, но се сещат, че по-големия процент от родители всъщност са готови. Може би едни са много готови, други са една идея по-пасивни, но ако леко бъдат привлечени, също ще са готови. Но това е, което ние виждаме и затова искахме да ви го споделим. Позволихме си да си напишем вярвания, които и да ги споделим с вас. Тези вярвания, които ни се иска да станат не просто едни хубави фрази, а пълни със съдържание. И то е заради децата. Защото днес, по време на нашата среща, може би понякога ще забравяме думата деца, да я изговаряме, но всъщност мисля, че нито един от нас не забравя, че всичко това, което го правим, е в името на работата на това едно дете да съзрее, да се развива и да бъде с значимите си възрастни, които са заедно, а не се конкурират. Въпросът, който беше малко преди почивката, за мен също винаги е много актуален. Как правим така, че учителят наистина има уважението и към него? И това за нас наистина става през партниране и става през разговори, които заедно водим, но не забравяме детето, че всичко това всъщност е за детето, защото то дори вижда и усеща нашите нагласи. Така че за нас те са наистина ключово важни, родителите и учителите. Разбира се, много ни се иска да говорим все повече, не да говорим всъщност, много повече ни се иска да виждаме училищни общности силни и такива, които не се събират само заради проблеми, а са заедно. Защото ми се струва, че и отвъд училището все повече се забелязва нуждата и липсата на това да имаме общности, в които да се чувстваме добре, в които да си починем, в които да се чувстваме емоционално подкрепени. А всъщност училището и образованието е огромна част от живота на всеки. Ако сигурно погледнем статистиката в България, колко родители имаме, колко деца, докато 12 години или 15 години детето ни е в образователната система, ние сме ангажирани и обвързани с училището и то много-много ни вълнува, както пък и учителите се вълнуват от тези деца, които сега са с тях. Така че за нас общността да бъде създадена и да се работи в нейна посока не е куха фраза, а е нещо, от което има смисъл и което сме го виждали, че там, където има общност, когато има и криза, тя се предотвратява по много по-различен начин. И всъщност създаването на общност, системната работа с родители, това, в което ние наистина силно вярваме и работим, виждаме, че намалява всичко друго, което ни плаши в статистиката. И формите на насилие, и недоверието, и жалбите, и сигналите, и всичко, което, нека си кажем, знаем, че съществува. Ние не сме с розови очила и си казваме, а не, няма проблеми, всичко е прекрасно и розово. Споделените ценности са нещо, което все повече се замисляме, че искаме да говорим за него и да работим с училищните екипи. И когато казваме споделени ценности, имаме предвид следното. Училището, което и да е, и дори да е кварталното, в което детето ще отиде просто защото там е улицата му и точките, не си иска да разказва за своите ценности и за своите успехи. Защото вие всички тук, които сте от детски градини и училища, имате множество успехи. И не си иска да ги разказвате повече. Не си иска обаче да го кажете и да кажете в какво вярвате, за да може и родителите да го чуят. Това, което виждаме е, че след такъв процес, всъщност има и повишаване на доверието. И това не са никак трудни неща, които можем да направим. И разбира се, не на последно място, може би това е вече много работа с всеки един от нас като нагласа, е да направим малък превес върху това да се научим заедно като възрастни да празнуваме успехите си в училище. Говорим тук за родителите и учителите и когато имаме успех с едно дете, с нашето дете, вие с класа си, много повече да отделяме внимание на това, отколкото само да се сещаме, когато имаме криза и проблем. Защото знам,
Била съм преди вече доста години, но част от училище и си спомням, че задъхан по коридорите понякога нямаш време да се похвалиш или нямаш време да похвалиш някое дете. Обаче нека да не го забравяме и това, защото то обръща нагласата. Обръща и това усещане в родителя, че детето му е на сигурно място. Ние много говорихме за тази дисциплина, за която Давид ви разказа в изследването и за този ужас в родителите. И всъщност, може би понякога и този оплахя, къде пращам детето си. Аз знам, че нито един... За вас всички е 100% сигурно, че сте положили всичко. Но е важно да си го говорим и да си наистина да споделим за тези неща. Ще си позволим, сега тук ще си позволя още малко да продължа с тези думи, после пък Зори ще ви разкаже още по-детайлно това, което правим, но да ви разкажа накратко, някои се извинявам, които са чували тази история вече в някакъв вариант, но наистина в последните 10-12 години работихме много усилено върху това да създадем нещо, което да придобие вид. Ние му казваме методика, може би има и по-подходящо име, но да не е нещо на парче. Опитът ни с училища, тук имаме едно много училища, с които сме партнирали. Някои от тях обаче са извървели всички стъпки, като 26-то, което тук е и директора на това училище, защото ни трябваше и такъв тип доверени партньори, които ще дават, но и ще пробват всичките ни лудости, които се сещаме от време на време. Други училища също, разбира се, но не мога да пропусна това. Но в един момент установихме, че когато и ние само ходим стихийно от време на време за медиация, за конфликт или пък просто да направим едно обучение, това има своя ефект. И да, ние сме там и подкрепяме, когато има нужда, но то не носи цялостната промяна. И така стъпка по стъпка всъщност създадохме тази, пак ще кажа, методика си я наричаме, програма, която едно училище или детска градина би могло наистина да се замисли, да направи анализ на собствената си работа с родителите, на включването им, да види как включва дори майките и бащите, защото това също е важен елемент от живота на едно училище. И да планира, за да планира от една страна за родителите, а от друга страна и за самите себе си, за самия си екип от учители, да знае, да не е стихийно, да не е от време на време, а и понякога за да удържа, когато дойде поредното нещо супер спешно, там знаете, от институциите долита до вас, със спешност и вие трябва да свърлите всичко и да започнете да го работите. Когато имаме план, знаете, че можем някак да се придържаме. И родителят да знае, че вие имате план с него да правите събития или пък да се видите индивидуално, или че имате нужда от него в обществения съвет или пък просто за нещо друго. И така, създадохме тази методика, прилагаме я в различни училища. За нас това, което е нужно, първо благодаря за всеки, който ни е имал доверие и знаем, че не е просто и лесно да стане. И виждаме малки промени и стъпки. След обяда, в 2 часа, след към 2, ще чуете всъщност добри практики и това, което училищата са постигнали. Но виждаме успех в това и затова много ни се искаше да ви го разкажем. Безкрайно и много благодарим, че ни разпознават партньори като УНИЦЕФ, които сутринта с тях започнахме и всъщност в програма Стъпки заедно. Те ни се довериха да бъдем онзи елемент, в който да работи за родители. Защото за нас беше важно, освен доверието, да видим програми, не само те, но и други програми, които виждат, онази хубава дума, холистично, виждат всички аспекти в едно училище. И не работят само за децата и само на тях да им градят умения за емоционална интелигентност или пък за умения за нещо друго. И забравяме родителите или пък обратното. Така че това беше един от успехите ни. Имаме различни... Доста училища ни търсят за националните програми, които са свързани с родители. Точно за онези тематични срещи. И тук не ви го казвам отново като реклама, ох, много ни търсят. А за да ви кажа, че всъщност това, което видяхме вече за много години назад, когато има тематична среща, ние така си я наричаме, т.е. среща, която е по конкретна тема и е за дадената възраст на детето, интересна. Всъщност тогава идват родителите почти на 100% в клас. И ще ви кажа нещо, че и това също не забравям никога да го разкажа. Когато започнахме в началото да правим тези срещи, ние много искахме да са извън училище. И хората не идваха. Идваха един балон от хора. Едни родители, които ни следваха навсякъде. Но нямаше много мащабиране на това, защото всъщност установихме, че в училище, дори да не ви изглежда така, дори утре като се върнете или след малко в училище да си кажете, те не ни вярват, всъщност те ви вярват. И когато вие сте проводника, училището или градината е проводника на това да направи тема, която е видяла, че е важна и е извикала някой,
тогава родителите идват и ние за момента можем да се похвалим винаги с пълни стаи, с родители, в която и да е точка на страната. Това е, нали, другия мит, че понякога някой казва, а, там ще отидете някъде и няма да дойде никой, не идват. Има инструменти, с които родителите могат да бъдат попитани, кои са темите, които са им любопитни, защото колкото повече се докоснете до родителя и знаете, че тази тема му е важна, той ще дойде. Сега в седми клас, както в едно училище правиха поредица от срещи за как да намалим стрес с седми клас, знаете, че това е хит, нали? Беше хитова среща. Но понякога не всяка тема е привлекателна, но ако попитаме родителите и ако си говорим с тях, всъщност има много по-голяма възможност те също да започнат да говорят и да участват. И така, до тук ще спра аз, за да ги потопиш малко повече в детайл. Тук ще предсъкам, за да... защото аз някои от нещата ги казах и ти си доцъкай където, на който слайд трябва. Благодаря. Ей, така за тебе малко да минаш, се върна в жълтото квадратче. Добре. Не, в това квадратче е по-добре тук. Това, което се опитваме да направим, когато отидем на място в една градина или в едно училище, разбира се, отиваме там с покана, никога не се изсипваме, защото силно го желаем ние. Отиваме с покана и се опитваме да направим така, че да променим нагласата, модела и понякога една дребна промяна във всичко, което прави един екип. Защото, може би всички от вас, които сте в детска градина или в училище, знаете, че ежедневието, рутината много често ви потапя. Много рядко ви остава време да погледнете, да се видите как изглежда отстрани вашето училище или детска градина, да погледнете групата си, да погледнете класа си. И появявайки се ние с Яна и с колегите, всъщност можем да дадем този външния поглед. И да помогнем на всичко това, което вие правите, да го подредите по някакъв начин, за да бъде достъпно за родителите, да бъде видимо за родителите, да бъде ясно за родителите. Това, което се радваме и виждаме всеки път, е, че и училището, и детската градина правят много неща за родителите. Понякога твърде много и родителят не успява да оцени, не успява да намери това, което е неговото или което го вълнува. Затова подреждаме тази работа. Затова сме я нарекли политика за системно взаимодействие с родителите. Разбира се, това е един план. Вие имате годишен план за работа с родителите, когато този план се напълни с дейности, с активности за родители, които са интересни и са приятни за вас като учители, като екипи да правите. В същото време са припознати от родителите, те ще бъдат изпълнени със смисъл и ще носят удовлетворение за времето и усилията, които вие полагате. Често виждаме как родителите не знаят за това какво се случва в училище, защото не са попитани или в детската градина не са попитани това ли е, което искат, какво всъщност друго искат. Това, което се опитваме да направим, да подредим тази работа и как го постигаме, използваме ресурса, използваме това, което вече има. Защото и в нормативни уредби, и в закони, и във всички изисквания, които има към вас, има много места, на които пише взаимодействие с родителя, как да бъде поканен родителя, в какво да бъде включен. Не е нужно да правите още някакво усилие, може да използвате това, което вече имате като практика или като възможност предоставена. Как обаче може то да стане по-привлекателно, като се направи по нов начин? Или като се промени гледната точка, или дори понякога се промени поканата към родителя? Достатъчната информация много често липсва. И когато попитаме или когато кажем на учителите, с които работим, добре, вие правите тези неща, защо не ги казвате на родителите? Така, защо? Защо трябва да се хвалим? Нали? На нас това не е работа, ние си го вършим. И вие наистина тръгвате от това. Ние го правим, виждаме, че има смисъл и го правим. Но когато родителят не чува защо това носи смисъл за неговото дете, понякога не го забелязва. И когато не го забележи,
Това съответно пък води в някакво разочарование във вас, защото вие сте положили усилия, вие сте направили всичко възможно, за да достигнете до всяко едно дете, за да промените неговия път или да развиете неговия потенциал. Затова е добре родителя да чува, да има достатъчно информация. Малко по-рано Яна каза имидж. Много не си иска все повече и училищата и детските градини да мислят за това как развиват своя имидж, как показват своето лице. И то не само за да подобрят комуникацията си с едни родители, а и за да бъдат разпознаваеми и за да бъдат подкрепени тогава, когато са в трудна ситуация. За съжаление, все по-често говорим за трудните ситуации и те изземват голяма част от вниманието на целите екипи, защото създават много напрежение, създават много негативни преживявания във вас, съответно допълнително ангажименти. И колкото повече говорите за това какво и как правите във вашата детска градина, във вашето училище, т.е. информирате повече родителя, толкова по-лесно ще се минава през тези по-предизвикателни случаи. Търсенето на партньорството и на сътрудничеството. Много харесвам думата сътрудничество, защото тя е съчетание от заедност. Нещо, което правим заедно и се трудим заедно. И си помагаме. И си партнираме в този процес. Да, вие сте лидера, вие сте тези, които водите процеса. Но нека родителя не е само следващ, а нека да бъде и ваш партньор. Няколко нива, на които може да се въздейства или да се правят промени, ние сме ги разделили по този начин. Разбира се, границата не винаги е такава категорична. Единият елемент е общността. И защо е толкова важна общността? Общността помага за това да се чувствате силни, да се чувствате уважавани, да се чувствате подкрепени и да не се чувствате сами. Индивидуалното ниво. Всеки един, всяко дете, всеки родител има нужда да се чувства личност, индивидуалност и да получи едно такова специално, отделно внимание. Индивидуалната работа с родители не трябва да е само когато има криза. Не само когато има проблем, тя трябва да е регулярна. Защото това също помага и на доверието, и на преодоляването на предизвикателствата в отношенията с родителите. И съответно кризите. Ще имаме панел, в който ще си говорим за трудните случаи. Със сигурност ще има ценни неща, които може да си вземете като идеи, като практики от хората, които ще са тук на сцената. Обикновено кризата оставяме накрая, когато започнем работа с един цял екип, защото ако се съсредоточим само в кризата, ние пропускаме общността, пропускаме индивида. А те са нашия ресурс. И е важно да го ползваме. Някои основни инструмента, практики, идеи, които може да ползвате за това да развивате общността. Допитването до родители. Ние правихме такова голямо изследване, защото искахме да чуем мнението на повечето родители. Една голяма извадка да имаме. В рамките на едно училище, една детска градина, лесно може да се прави допитване до родителите за нещата, които вие искате да знаете. Какво е тяхното удовлетворение, какви са техните интереси, с какво могат да се включват и да ви подкрепят. Може да бъде направено по начин, който да носи смисъл и на вас, и на тях. Получавали сме обратна връзка от родители, които са били в училище или в детски градини, които са правили допитвания до тях. И те са впечатлени, защото са били забелязани, оценени. Усетили са, че това, което тях ги вълнува, ще бъде чуто от учителите на техните деца. Неформални срещи. Говорим за неформални срещи, обаче е важно да мислим за тях като нещо, което е планирано, нещо, което е помислено и има някаква ясна цел. А не просто срещаме се на кафе. Да, това също е чудесно и приятно. Това може да са общностни събития или това може да са преживявания, в които да не си говорите за сериозни или за важни теми, или изобщо да не си говорите за децата и за училището и градината, а срещи с родителите, в които примерно да се забавлявате или срещи, в които да се чувствате свободни. Когато обаче правите неформална среща
от името на училището или на детската градина, тя трябва да има цел, план и ясна структура защо и как се създава. Общностни събития. Всяко едно училище има поне 2-3 такива в годината. Когато са добре планирани и когато бъде привлечен родителя не само като публика и като този, който стои ви критикува и обяснява защо не сте го направили по по-добър начин или как е можело по-добре да стане, включвайте родители в това да бъде част, той да помага, да бъде този, който е истински партньор, а не само зрител и публика. Активните обществени съвети, училищни настоятелства, родителски активи. Това е много силен инструмент, който може да ползвате. Той е наличен. Вие ги имате тези хора. Те просто трябва да бъдат активни и трябва да работят в името на училището и на детската градина. И да работят така, че имиджа и всичко прекрасно, което създавате, да стига до извън училището, извън градината, извън вашите рамки, да се чува и да се вижда навсякъде, за да не виждаме само тези лоши примери, в които казваме, ето, някой нещо не е направил или го е направил не по най-добрия начин. Да се говори и да се виждат повече добрите примери, защото това засилва и връзката, която и доверието, което родителя, изобщо родителя, без да е конкретно ваш родител, има към вас. Дни на адаптация. Тук предполагам, че ще има някои, които ще кажат, да, ние такива неща правим. Със сигурност те помагат. В детската градина, ако е с присъствието на родител, носи много смисъл за учителя, за родителя, най-вече за детето. Ако е в училище, дните за адаптация са момент, в който детето се връща отново в средата или тепърва се запознава с средата. Родителят е този, който си припомня какво е това, всъщност, което аз имам като роля, като отговорност, като ангажимент. Индивидуалната обратна връзка също може да бъде нещо леко и приятно за организиране, стига да бъде подредено. Съответно, има начин, по който може да бъде направено, за да не натоварва прекалено много и да не ангажира. Вие имате възможност да провеждате консултации с родителите. Не е необходимо да имате някакво отделно време за да среща с тях, но е важно да бъде за всички родители, не само за родителите на децата, които имат някакви проблеми или нещо, което се случва. Защото всеки един родител иска да чуе нещо за своето дете, не само това, което вижда в електронния дневник. Има ли нужда да минаваме подробно? После, нали? И така, взаимодействието в условията на криза. Тук също има ресурси, които могат да се ползват те съществуват. Като се започне от покана на външни специалисти, медиация, която може да се използва, услуги, които има около вас, защото често, влизайки в един екип и разбирайки за някаква трудност, която има, ние казваме, добре, може ли да ползвате и тези колеги, които са около вас? Институции, организации, които са около вас. И те всъщност могат да ви помагат в този процес, защото усещането ни е, че много често сте самотни. И училищата, и детските градини са самотни в тези моменти, в които има проблем. И когато има някакъв проблем, той някак остава вътре и остава като тежест, отговорност и ангажимент единствено и само на хората, които са вътре към екипа. Съществуващите механизми и наредби, които има. За имиджа вече си казахме няколко пъти. И да използвате силата на общността. Защото когато един родител идва и създава някакъв грандиозен скандал, проблем, праща сигнали или идва и се кара директно с вас, всеки ден стои пред училище или пред градината, и когато го видите, естествено, се чудите как да го заобиколите и да не се срещнете челно с него. Много лесно може да бъде понякога успокоен
или дори озъптен, бих си позволила да кажа, от общността. Защото когато зад вас стои една силна родителска общност и широка общност, тя всъщност може да каже на един родител, ама да, това, което теб те тревожи, защото един родител идва, тъй като е тревожен, притеснява се от нещо, страхува се, бил е нечут, или пък смята, че не е видяно детето му, не е било зачетено детето му, може да бъде успокоен от другите родители, които са силата ви. И ви насърчаваме да мислите за това, как да използвате тази сила, как да използвате този ресурс от едни родители, които ви вярват, които ви се доверяват, които харесват това, което правите. Защото това е пътя и това е начина. Уморихте ли се? Аз не знам как се движа с времето. А, да, добре. Е, сега ще ви раздвижим преди обяд. Добре. Еми, да кажем, имате в папките си, аз ще дам инструкциите, пък Зори ще разкаже какво, по един цветен лист. Ако случайно нямате папки, да, на рецепцията... Не имаме цветни листове, тук ще ги раздам веднага. И цветни листове, но и тъй като може би някои от вас не са успели да си вземат папки... И трябва папки, да имате фулмастер. На рецепция също има. Тук трябваше има да седа. А, нямате. Ма те май хората имат, бе. Вие имате ли имат? А, имате ли и фулмастер съответно вътре в папката? Извинете за стрима, хората, които са в стрим, чакат, но... А, ето там няма. Добре, да кажем какво ще правим. А, я чакайте. Този жълт няма да стане. Дай този цвят. А, Жоро, ето тук може да подадеш. Ние си имаме една поговорка българска, нали, как посрещаме, как изпращаме хората. И в тази връзка е много важно как посрещаме родителя, как той е поканен да влезе в детската градина или да влезе в училището. Какви са думите, които използваме, защото думите са важни и не са така съвсем без смисъл. Каква поканата обикновено среща родителя в момента, заставайки на вратата на мястото, където е детето му? Знавате, знаете, че тази табела винаги ни тормози. Какво обаче може да бъде различно? Да, разбираме защо тези табели понякога стоят там. Но много често, когато питаме, а тя спира ли тези, които вие искате да спрете? Отговор е не. Всъщност, който иска да влезе, ще влезе. И обикновено, когато влезе, той ще влезе с цялата сила и негативизъм, с който пристига при вас, за да изсипе проблемите си, които има. Така че може би тази табела няма да спре този родител, който е готов да се кара с вас, но най-вероятно ще спре родителя, който иска да се включи, за да ви помогне или за да ви попита с какво може да е полезен или пък да ви даде някаква идея, защото нещо е видял, чул, харесал, разбрал. Затова какво може да направим и какво може да променим? Предполагам, че не се вижда много ясно на снимката, но тук сме дали едни два различни примера. Истински. Да, истински училища. Не сме си ги измислили. Макар, че имаме идеи за това какви могат да бъдат поканите към родителите на входа. На табелата, която виждате с стълбичките, пише «Добре дошли, пристъпвайте този праг с чисто сърце и отворен ум». Съответно, на другата табела пише «Ние се грижим за вашите деца и когато имате нужда от нас, свържете се с нас». Предизвикателството и желанието, което имаме да ви накараме да помислите в тази посока, как може да се промени табелата «Родители до тук» или «Забранено за родители и външни лица»? Но истината е, че не малко родители, скоро ще бъдат публични едни видеа, които направихме, но преди да ги създадем, всъщност с не малко родители се допитахме. Е, не е национално представително изследване, просто ги питаме винаги, когато се виждаме. И много родители всъщност, които наистина са активни, които са мили, възпитани и отдадени на децата си, казват, че тази табела ги възпира.
защото различни са защотота, защото не им харесва или защото казват, ами добре, това значи там е територията на училището. Много са поводите. И в същото време всички учители, които питаме, пак повтарям това, което Зори каза, добре, а ако дойде наистина един разгневен родител или и иска да се кара с вас дете, спира ли го тази табела? Не, отговорът е не. Дори охраната не го спира.